Новата година почти е тук. И никога не е твърде рано да планирате нещо специално. Ето основните дати за ученическите ваканции през първата половина на 2026 година. Първо, 4 януари е последният ден от коледната ваканция, така че се насладете на това допълнително време с семейството. След това отбележете в календарите си 2 февруари. Това е междусрочната ваканция и с включените събота 31 януари и неделя 3 февруари получавате 3 почивни дни подред, за да си починете заедно. Пролетната ваканция е разделена. За класове от 1 до 11 тя е от 4 април до 13 април. За 12-ти клас пролетната ваканция е от 8 април до 13 април. Сега вече знаете, започнете да планирате вашите семейни приключения, кратки пътувания или просто уютно време у дома. Желая ви радостни и спокойни празници с любимите хора!